Преди го има същото разследване от преди. И му гледаш това свърши. Това е станция за мен. Ами не знам, това са две неща и не може така да... Е, това двете неща са съдени. Значи, ако бяха самолети, щехме да им виждаме предните фарове, а те летат наопаки. По същото време. Само че беше тука. Те са, тука, е тука, среща се виждаше. Тука бе, да. Отпреди не съм още толкова дълго, колкото е фара стони отзади. Те релаксират на кордела, бе, тука им е слабо. Не се извънземни, не бай повече. Е, виж, виж колко са по-големи, гледай ги. Да, да, да. И това нещо е цялото метро.